А дойде ли края на ерата Гвардиола? Ами, Пеп под самото поемане на ръководството в Барселона повтаря, че той няма да се задържи дълго в клуба. Но според мен това е един вид до някъде тактика, която държи напрежение в обкръжението, защото знаете, че обкръжението на Барселона е много особено, медиите, феновете. Трябва да бъдат държани в известна степен под контрол. Също така поддържа и нивото на концентрация в отбора. Той винаги е казал, че докато вижда, че футболистите тичат и се раздават и споделят неговото виждане за футбола, ще остане. Така че не мисля, че докато отбора продължава да играе по този начин, Гвардиола би си тръгнал. Далеч сме от края на ерата на Гвардиола. Добре, и все пак всичко се случва, появяват се богати бизнесмени, откъде ли не, от какви ли не части на света, появяват се хора, които купуват клубове в Англия, най-вече, и купуват каквото си поискат. Няма случва да ако някой купи Гвардиола, всеки си има цена, всичко на този свят. Какво е бъдещето според теб на отбора при евентуално негово напускане? Много е трудно да се намери треньор, който да поеме един такъв. Първо, отново ще кажа, че трудно Гвардиола би се тръгнал. Той е каталунец, барселонист, отраснал е в клуба. Много трудно би го изоставил заради пари. А на второ място, що се отнася до евентуален негов заместник, Андонис Бисарета винаги е казвал, че ако се случи така, че Гвардиола напусне клуба, ще бъде търсен негов заместник в самата структура на Барселона. Някой от къщи. Който познава... Да, който познава стила, особеностите на клуба, това как се случват всички събития около него, защото да бъдеш треньор на Барселона не е просто да подредиш футболистите на терена. Трябва да владееш много други елементи от воденето на един такъв клуб. И той е много особен, разбира се. Сега, уважаеми зрители, предлагам, преди да продължи нашия разговор, предлагам да видим какво каза през седмицата един легендарен треньор, сегашният треньор на испанския национален отбор, бивш наставник на Реал Мадрид с изключително много успехи. Да чуем Висенте Дел Боске, след което ще видим спорните моменти от снощния двубой. Преживява класико като футболист и като треньор на Реал Мадрид, сега Висенте Дел Боске анализира предстоящия сблъсък между белия балет и Барселона в качеството си на селекционер на Испания. Според специалиста в тези мачове няма отличаващ се фаворит. В Ла Лига е ясно, че има разлика от 8 точки, която сякаш е решила титлата. Така изглежда, но в футбола се случват много неща. Разликата е голяма, но и относителна. Видяхте какво стана с Алмерия. Барселона лесно ги би в първия матч с 8-0, но за малко да се препъне през пролетта. В същото време, трудното гостуване на Реал Мадрид на Сан Мамес беше взето с лекота. Мисля, че и двата отбора са достатъчно силни и могат да спечелят и трите купи. Вярно е, че сега Барселона има голям точков аванс, но аз говоря за цялостната им характеристика, различните футболисти, силата на отборите като колектив. И двата тима са много ефективни. Не мисля, че победата 5-0 ще повлияе на предстоящия матч. Това се случи преди няколко месеца. Много неща станаха през това време. Не вярвам нито отборът на Барселона да се чувства много по-сигурен в победата си заради онова 5-0, нито Реал Мадрид да е много по-несигурен заради поражението. И двамата са много важни. Влияят силно и определят стила на своите отбори. Умеят да улесняват много своите съотборници при подаванията, не допускат много грешки и в същото време могат много бързо да изострят играта в нападение. Реал Мадрид залага на бързата игра, бързото разпределение на топката, бързото придвижване. Да не забравяме обаче, че и Барса обича да има топката в краката си. Отново сме в студиото на LiveScore. Темата е Реал Мадрид Барселона. Снощи двата отбора направиха 1-1 в първия от 4-те сблъсъка. Сашо, искаше нещо да пита нашите гости? Съдейството с нощи на съдията от Астуриас Мунис Фернандес беше много спорно. Как ще коментирате неговите отсъждания? Ощети ли някой от отборите? И според вас умишлено ли беше това?
Значи не мога да кажа много спорно, защото от сутринта се ровя и чета специално отзиви за матча по преса, както в България, така и в испанските медии. И освен 2 или 3 така по-критични ситуации, като цяло му се дава доста висока оценка за водене на двубоя. Лично аз за себе си казвам, че съм доволен от него. Значи това, от което се оплакват Барселона като цяло е... И Жозе Мауриньо също се оплакват с тях, да не забравям. Да, но в случая, нали, полемиката е тази дуспа на Давид Вия първото по време. Аз се съгласявам после с Мауриньо и с картоните, които се спестиха на Меси и на Алвеш. Но реално, ако тази дуспа бе сфирена първото по време за Барселона, вече нещата тръгваха в друга посока, може би. Нямам представа. Лично за себе си съм 50 на 50. Да, нарушение на Касия срещу Вия имаше, съгласен съм, но другите 50% ги слагам в това, че самия Давид Вия просто скочи в Касия, за да търси съприкосновение, а той не игра за положението. Така че затова мога да кажа моето мнение. И това, което се случи на страничната линия, което великия Меси направи с този бот в публиката, ако беше се случило на Nou Camp и това беше Кристиано Роналдо, мога да ви гарантирам, че все още ще се говори за това. Просто съм абсолютно сигурен. Иване? За съдията, аз лично смятам, че съдейството на Мудис Фернандис беше абсолютно скандално. Абсолютно. Не става просто за дуспи. Така, например, ситуацията с Вия през първото по време, според мен, не беше дуспа. Давид просто даде прекалено много от себе си в това падане. Така че мисля, че конкретно тази ситуация не повлия на развитието на матча, но безбройните картони за футболисти на Барса заради оплаквания или заради леки нарушения, докато Пепе по-скоро мисля, че беше останал с впечатлението, че участва в ММА матч или нещо от сорта. И въпреки това не получи нито едно предупреждение. Също така дуспата за нарушението срещу Марсело беше просто смехотворна. Най-нелепата симулация в сезона до тук. Дори на някои от повторенията се вижда, че Дани Алвеш закача топката съвсем лекичко преди Марсело да се блъсне в него. За ситуацията с Меси наистина доста грозна постъпка, явно не му издържаха нервите, заслужаваше картон, може би дори червен. Това не подхожда както на неговия стил, така и на ценностите, които представлява Барселона. Но като цяло, пак ще кажа, мисля, че съдията повлия безкрайно много на крайния резултат а това, че Мауриньо се оплаква, не е никаква изненада, защото той не е спрял да го прави, откакто е дошъл в Испания. Той си беше пожелал, с нощи си пожелал да играе поне веднъж срещу Барселона 11 на 11. Ами, да, добро пожелание, но в край на кращата Албиол направи дори не едно, а две нарушения в ситуацията, когато го изгониха. Първо така е. Закачи топката с ръка, след това тръщна Давид Вия, така че и беше последен в защита. Не мисля, че може да се спори относно този червен картон. Не мисля, че е имало нещо пресилено или опит на съдията да подкрепи Барса. Червеният картон е 100%. Очакванията ви за следващия сблъсък, той също е по-различен. Ако говорим за матча с нощи, който имаше не толкова голямо значение с оглед на сериозната точкова разлика между двата отбора на върха в Примера, става въпрос за една купа, която в Испания е на доста сериозна почет и грандовете винаги играят сериозно в този турнир. Не само грандовете, но е авторитет да вземеш купата накрая. Абсолютно. Каква ще бъде разликата в този двубой? Предполагам, че настройката и в двата състава за всеки един от тези 4 мача ще бъде различен. Да, точно така е. И аз съм напълно съгласен. Тези 4 мача ще бъдат всеки сам по себе си ще бъде много различен за всичките футболисти. Това е факт. И съм сигурен, между другото, още в следващия матч между двата отбора, че Реал Мадрид ще изглежда по съвсем различен начин и това се видя последните 15 на 20 минути вчера, когато Барселона с човек повече се задъхваха и приемаха
всичките атаки една след друга. Аз лично бях много изненадан от голямата Барселона, как се беше в нещо като лек нокдаун последните минути, при положение, че бяха човек повече. Как си го обясняваш това, Георги? Значи ние преди да започнем предаването тук си подхвърлихме за формата на Барселона. Аз също съм на мнение, че те достигнаха своя пик. Комплексно го казвам. Казвам в случая Гвардиола, Шави и Иниеста вече доста задоволени от към трофеи футболисти и вече влизащи в една възраст, която не е толкова продуктивна. И мисля, че рано или късно Барселона ще тръгне вече по наклонната скала надолу. Това се случи миналата година, когато всички очакваха, че ще се разправи с Интер и с Мауриньо много бързо. Видя се, че не бяха толкова подготвени и мисля, че те първа Реал Мадрид почва да влиза вече в серия, в която трябваше да влезе, тъй като Барселона доста време имаха хегемония, както в Европа, така и в Испания. Да, но сякаш видяхме две различни Барселони. Едната преди гола на Давид Вия и преди смяната на Карлес Пуйол, и другата последните 30 на минути, която не приличаше на себе си, игра по съвсем различен начин. Не атакуваше толкова яростно и допускаше елементарни грешки отзад. Ти сам го каза, смяната на Пуйол. Значи Пуйол за Барселона в момента е изключително важен футболист. Да не говорим, че звеното, което отзад държи, малко са футболисти, които ще успеят така добре да правят синхрон в защитата, както този човек, толкова години вече. И аз тук преди да започнем предаването си говорихме с опонента ми. За мен лично класико без Пуйол е както класико без Раул. И ако наистина този човек не играе и се почват разни въртележки, Кейта и така нататък, не съм толкова запознат с този отбор, Барселона не ги чакат много положителни резултати. Иване, само заради Пуйол ли се получи тази разлика в играта? В играта на Барселона? Ами не. А според мен Пеп Гвардиола направи това, което правим почти цяла пролет, а именно от един момент нататък Барселона опита просто да контролира матча, без да поема излишни рискове. Всички футболисти преди всичко следяха да запазят позицията си и да си подават на сигурно. Факт е обаче, че след излизането на Пуйол и връщането на Бускет в сърцето на защитата, което пък наложи Кейта да застане като опорен халф, не изнасихме толкова добре топката, толкова гладко. Затова се получиха и доста грешки, при това в опасни зони. Гола на Реал Мадрид, всъщност дуспата, която доведе до гола, дойде именно от една отнета топка пред наказателното поле на Барселона. Проблема е, че Барселона започна, наистина влезе в този режим, в който се опитва да контролира нещата и евентуално, ако успее да вкара втори гол, докато с влизането на Юзил ни хванаха малко неподготвени и просто не успяхме да реагираме. Самия Пеп Гвардиола каза, че след вкарването на първия гол, като че ли е липсвало на отбора още малко желание и така острота да потърси и втория. Ти каза Юзил, Георги, тебе да попитам, смяташ ли, че след силния матч, който направи Месут Юзил, трябва да е титуляр в сериала? И естествено да Жозе Мауриньо така да смени системата на 4-2-3-1? Значи ще отговоря на твоя въпрос, но първо ще кажа нещо много важно, което не знам защо медиите не му обръщат внимание. Много голям коз в ръцете на Мауриньо в тези срещи е, колкото и странно звучи, на резервната скамейка. На резервната скамейка на Реал Мадрид имаш в случая вчера Юзил, Кака, Игуин, футболисти, които имащи потенциала да влязат и в дадена ситуация да решат двубоя. Докато при Барселона асовете са на терена. Нали, моето уважение към големите футболисти, Меси, Шави, Вия и така нататък, но те са на терена. В един момент и те са хора, и те са футболисти, сезонът е толкова тежък и труден, те се уморяват, не могат да дават вече всичко от себе си на 100%. Това също за мен е и причина за снощния развой последните, примерно една трета от матча. И мисля, че една ротация на Мауриньо в даден момент да започне с Юзил, Ди Мария да почине, следващият матч, примерно Шампионска лига, обратното, Кака ти влиза като плеймейкър, играе ти Ди Мария с крила, някакви негови варианти,